Стойте, не мърдайте. Сега мисля, че е перфектният момент да дропна най-важната информация за днешния стрим. Тези от вас, които бяха на вчерашния стрим и тези от вас от Clips канала, които гледаха вчерашното видео, където Пими си показва неговият нов сетъп, нали, неговата гейминг стая, си спомнят, че аз казах, наистина искам да се запозная с някой от хората, които са купили частите от неговия стар компютър. Защото той твърдеше, че се е продал стария компютър за 30 евро и сега поради някаква причина търси 2000 евро да си купи нов компютър. Днеска ми писа един от хората, които са си купили частите от неговия стар компютър, а именно неговата видеокарта. Поход навън и храня кучето. Ето го кучето. Ето го бошката, който е направил някакъв много сигма пак изражение, като Патрик Бейтман. Няма описание това видео. Между другото, видеята, които нямат описание, са много мистериозни. И ми е много интересно какво ще се случи в това видео, къде е този поход навън. Излиза от тях. Какво се случва, не знам. Между другото, тук е сложено някакви много интересни емоджита. Молещо се емоджи, ангелско емоджи и легло. Какво ли е искал да каже лирическият говорител с това легло, не знам. Да разберем. Няма и тагове видеото. Нищо не мога да разберем. Пълна мистерия. Моли се преди да спи. Възможно е, той все пак е доста религиозен. Какво ста хора в днешния влог? Дошли сме тук в нищото. Да. И от тук го започнахме, защото забравих да го започна от долу. Представете ли си, брат? Ей, днеска ще снимам влог и в средата на влога се сещаш. Ей, брат, аз трябваше да снимам влог, бе. Аз съм в средата на дейностите, които бях планирал. Такъв казваш си, ей, брат, ще хода до Париж, ще снимам влог. И отиваш в Париж, разхождаш се в Париж, тръгваш си оттам и изведнъж си кажеш, ей, брат, аз нали щях да хода да снимам влог. После ще се спускаме. Не знам какво ще правим в момента. Ама брат, директно по планината, така ли? Тя къщата му има, като напишеш Google Maps, Lil Pimi House. Ама виж сега, това му е старата къща в Каспичан. Това му е ведомственото жилище, в което беше с баба му и от което го изгониха. Сега новата му къща няма се още. В Google. Ходим на поход. Ще видите как храня до вечера. И новата ли има? Фак. Това не е добре. Хората... Човек... Тък му щях да си кажа хората откъде знаят къде е новата му къща и се сетих как почти съм сигурен, че преди няколко дена му отворих един от неговите лайвове и той флексваше на някаква мацка, къде му е къщата на Google Maps. И буквално на лайв са ликна къде живее. Бобито? Lil Pimi New House. Брат, не ми казвай, че в Google Maps има Lil Pimi New House. Не ми казвай, че има... Кажи ми, че се баваш, legit. Кажи ми, че се баваш, моля те. Фак, брато. Тук горе има къща. Ама сега не мога да покажа. И да, ще ви покажа какво има напред. Ето, ето го Тук някакво стадо майна е минавало. колелото. Тук така надолу пътя. Тук има такива работи. Тук така колелото, тук надолу пътя, тук има такива работи, тук съм така и такова е. Тук има буклук фърлен. Тук има буклук. Сега бутаме и е къде и съседното село. Казах ви, че съм у Балкана, у Родопите. Е там е другото село. Брат, всеки, който е ходил в Родопите или в Стара планина, знае, че това не е нито Родопите, нито Стара планина. Ама няма да... Такива малки хълмчета няма. Аз като човек, който живее в Пловдив и Родопите са ми тук на 5 км от нас, айде не са толкова близко, колкото ви е Витоша на вас на софиянците, но Родопите реално са на 5 км от града. Това не са Родопите, брат.
към там, дойдохме само до тук Родопите са много по-висока планина, както и Стара планина. и после се връщаме надолу. Няма такива байрчета леки. Ами приятелчета, понеже няма какво се прави, ще се кача тук горе. Колелото го оставих тук. Ей, как го Ще подпрямо? се кача да видя какво има. Влога на Пими от Белинташ е инсейн. Аз предизвикам Пими да направи влог как изкачвам Мусала или Вихрен, брат. Аз съм ги изкачил и двата върха. Искам да изкачи Вихрен, Пимито. Има и как се вижда Предизвиквам отгоре. го. И после ще видим какво ще правим. Времето е. Така и така искаше да живее в Разлог. Търсеше квартири в Разлог. Ето едно подходящо предизвикателство за него, за да види каква е природата там, в Разлог и в Банско. Да изкачи Вихрен. Много як връх е Вихрен. Много е лесен за изкачване. Чувал съм, че е толкова лесен, все едно изкачваш някакво хълмче, брат. Хубаво слънцето пече. И така. Ще отиде на кончето и ще се метне. Аз не казвам кончето, казах Вихрен. Ама Вихрен от хижа Вихрен, не през кончето да минава отгоре. Там е хардкор вече. Искам да се кача. Малко офроуд. Офроуд. Колелото. Ей, скачи върха. Виждаме някакви работи. Там има хижа. И да, сега ще... Много е ADHD този човек. Много е ADHD. Тук има някакви работи, там има хижа, тук има небе, тук има облаци, а белите облаци, знаете ли откъде идват белите облаци? Идват защото чайките се празнят докато летят, брат. Влизам и ще се Що ми щупиш стопа на баничарката, брато, аз бях трети клас. Това е било от 2010-2009 година. Как така съм ти щупил? Ти тогава си бил още в утробата на майка ти. Каква баничарка? Пиваме и ще видим какво ще правим, приятели, защото останах без идеи. Всъщност ще иде до тук до края да видя какво има. Ти тогава си бил Гуго Гага. Си играл на уния проходилките, дето има два бутона. И си ги удрил. Бам, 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 бам. И се кефил и си ходил в кръг. И ще се връщаме. Дали сега ще си оближа пръстите, като се измори. Мен ми е интересно как на тая пътека, където овчаря на селото е разхождал козите, кара с една ръка, брат. Това е уникално. Екстремно. Това е много екстремно и опасно, не го правете вкъщи. Мале. Гледай, какво става. Даунхил. Скилс. Ами, приятели, това, което реших да направя е, че ще се върна. Сега се спускаме надолу. И да, ето гледай. Гледайте. Insane action. Що диш така, бе, брат? Какво става, шекита? Ако са при... Представете ли си, излезли сте над вашия град да се разходите по полянките и гледате някакъв пич. Е така с една ръка и снима, брат. Брах, сега отида при Боби да го видя. Няма как без да ни го проверим. Те могат да го глобят, защото е с телефона в ръка, ама той се движи по черен път. По принцип, законите, правилата за движението не важат, когато караш по черен път. Не могат да те глобят, брат, на черен път. На черен път мога да караш с хуя, ако искаш. И никой не ще може да ти каже. По принцип ти можеш да караш на черен път без да имаш книжка. Да. Черните пътища не се водят част от пътната мрежа на България. Съответно, правилата за движение там не важат. Сега, ако направиш катастрофа или нещо такова на черен път, много ясно, че ти ще си виновен. Говоря като цяло, нали? Дал ли му е кенчето с ядене от вчера, а? Дали му е дал ядене? Как го гали, майна? Ще му ударе кожата още малко с това галене. Боби, окей ли е? Брат, какво прави с тия ръце бошката? Защо винаги са му толкова мръсни ръцете на този човек? Аз имам чувство, че той си калява имунната система, майна. Той ще вземе да фане някаква средновековна болест с тия ръце, ще фане някаква чума. Такава, как беше? Как се казваш оная чума? Забравих името. Да, и аз се сещам за английската дума.
Бубоник Плейг. Ама забравих на български как беше. Видяхме бобито, сега е време да приберем кокошките. Бубонна чума. Че тук се по някой път се въртят орли и може да ги откраднат. Така че нека да ги приберем. What the fuck? Лудогорец, але? Айде. Орлите. Гледай как гони кокошките, майна. Да, не, ти е Майнкрафт. Как се прибраха? Гледай какви са послушни. Я ги заключи сега. Да не дойде Орела. Прибрах кокошките, обаче не знам. Прекалено време сякаш оставам при кучето с Боби. Май не трябва да оставам толкова много при него, ама не знам. Защото не е хубаво да си играш много с кучето. What the fuck, това беше най-рандом изказването ever. Какво е лошото да си играеш с кучето? What the fuck? Те според мен дядо му вика не дей стой при кучето, защото го е страх да не вземе нещо да направи на кучето. От Пими е тръгнал COVID-19. Стига бе. Да не става мастия. Какво? Това трябва да го чуя пак. Ставам при кучето с Боби. Май не трябва да оставам толкова много при него, ама не знам. Защото не е хубаво да си играш много с кучето, да не става мастия. Как така кучето стане мастия, бе, брато? Някой моли... Какво искал да каже то? Какво искал да каже тук, Пими? Да, именно и мен ме изумява всеки път този човек. Че сега ще ви покажа докъде са стигнали Какво искал да каже лирически лука, герой? Как така? Какво става с картофите? Ви ги посяхте преди 3 дена, брат. Това да не са рибки. Тиквичките, където засяхме, ето вижте. Значи така покрихме тиквичките. Това е арена за Бейблейд. Когато ги засяхме, обаче още не са чули. Не са чули още Пимито, че като го чуят, че се преберат. Навътре ще надръстат. Ей, Лука. Тук картофите. Лука полудял, майна. Виж го, моля те. Абе хора, знаете ли защо Путин се казва Путин? Защото е просто путка. И майка му и путка и го кръстила така. Между другото, курс за Украина да го духа. Аз съм за Русия. Бъзикам се, харесвам Украина. Харесвам и Русия. Украинките са яки, бих ги ебал. А рускините са секси, бих ги лизал. И спрете шиваната война, защото аз ще ви убия и ще я спра тотално за винаги тая война. Я чуни малко, бе, пуснете си моята музика, Лил Пими в канала. И ще чуйте сами си сложите край на живота. Знаете ли, момичетата, що не ми харесват? Защото съм най-добрия ебач. Като ги наеба и цял месец не мога ходят. Смята е, брат, кос. На капака. Мамка. Абе хора. What the fuck? Това беше много рандом, брат. Не знам. Какво вижда бъдещата жена на Пими? What she sees versus what you see. Понеже забравих да взема копичката на кучето и се сетих. Така, стойте, не мърдайте. Сега мисля, че е перфектният момент да дропна най-важната информация за днешния стрим. Тези от вас, които бяха на вчерашния стрим и тези от вас от Клипс канала, които гледаха вчерашното видео, където Пими си показва неговият нов сетъп, нали, неговата гейминг стая, си спомнят, че аз казах, наистина искам да се запозная с някой от хората, които са купили частите от неговия стар компютър. Защото той твърдеше, че си е продал стария компютър за 30 евро и сега поради някаква причина търси 2000 евро да си купи нов компютър. Днеска ми писа един от хората, които са си купили частите от неговия стар компютър, а именно неговата видеокарта. Ето е видеокартата му, 1070 Ti, на Пими, старата видеокарта от стария компютър, която той реши, че е много добра идея да я продаде преди да си купил и си събрал новата такова.
новата конфигурация. Така, искам да познаете, според вас, за колко пари този човек си е купил тази видеокарта. Според вас. Пимито тази видеокарта за колко я е продал. Тази видеокарта, която според мен е без проблем може да иземете 125-150 евро и е продал за 30 евро. За 30 евро. И не само, че я е продал за 30 евро, а пича от когото я е купил, грешка, пича, който я е купил от него, е трябвало няколко дни да го навива, защото Пимито си мислил, че този щял само да се поръча и да го запали с доставката на Еконт. Брато, ти ако ми дадеш тази видеокарта за 30 евро, аз ще съм сутринта Еконта като отворил, ще блъскам по вратата да ми отключат да я взема. Често си казвам, ето го чата, защо ме излага и не взе видеокартата? Май няма да вземеш пратката с видеокартата. Чакай де, след малко отивам, сега се събудих. Айде де. Това се случва на 9 март, това се случва преди горе-долу един месец. Взели я. Карам сега към Спиди. Ще ти пиша като я взема. Добре. Пред Спиди съм чакам. Бяха премесли офиса на друг адрес, до сега го търсих. И пича actually е взел на Пими видеокартата за 30 евро. Върват по 100 евро тези. Според мене... Виж сега. Виж, по принцип, аз го казах. Не мисля, че... Виж сега, това е в eBay. В OLX върват малко по-скъпо, защото eBay все пак е интернационално, има хора от всякакви държави. И ти тая, примерно, виж тая local pickup, това няма ти я прати никъде тая видеокарта. И те повечето са с някакъв шипинг. Но факт е, че това момче е успяло да вземе на Lil Pimi видеокартата за 30 евро. И Пими поради някаква причина е решил, че е много добра идея да си продаде частите за стария компютър за около 150 евро, мислейки си, че за 150 евро може да си купи някаква зверска машина. И изведнъж се оказва, че му трябват 2000 евро. И сега ги събира, брат. Което е insane knowledge, by the way. Insane. Ето вижте за колко тази е TI. Тази е TI. Тази е по-хубавата. Тази е TI, брат. Тази също е TI. What? Та е доста ефтина, бе. Ама все пак... В смисъл... Каквото и да си говорим, 30 евро, брат, е нищо. Това са жълти стотинки за такава видеокарта. Каквото и да си говорим. Гледай, тая 80 евро. Чакайте, искате да кажете, че пича му е купил видеокартата, за да я препродаде на печалба? What? Това да го кажа ли на стрима, който тук що ми написа в Discord? Или е тайна? Чакам да ми каже дали да го кажа. То е ясно вече. Добре, гайс. Удри Сирин ми писава в Discord и ми каза: брат, това съм аз. Флипвам картата. Брат, виж сега, аз не съм човек, който мога да съди. Това според мен си оферта.
Това според мен си оферта да купиш тази видеокарта на 30 евро и да я флипнеш за 80. В крайна сметка. Сега, примерно, някой тук схема G ще каже, ай, намали ми я на 70, ти ще му кажеш, ай, защото си много готин, ще я намалят, ти си я купил за 30 от пимито, брато. Инсейн, това е баси флипването. Пимито, ако си беше продал компютъра за actual парите, които струваше, можеше да вземе поне ни 500 евро. Според мен, особено ръмта. Ръмта март месец беше гръмнала вече. Купия и ще съм с легендарната карта на Лил Пими. Това между другото... Знаеш ли колко порно е изгледано на тази видеокарта? Знаеш ли колко порно е възпроизвела върху самият десктоп тази видеокарта? Тя е мъчена с много тежко порно, брат. Той толкова много порно е гледал, че тя направо е дигала 90-100 градуса на ръба да прегрее от порно, брат. Той якито на Пими не иска си купи. Брат, чакай малко текиле не е такава, брат, молите се, това е гадно. То порното е в буфера на картата запаметено. Нали знаете тези OLED мониторите, как когато стои много дълго време едно и също нещо върху тях и се вгаря в пикселите. Купувате си на Lil Pimi OLED монитора и горе е вгорено логото на Pornhub, брат. Такова UI-а на Pornhub е вгорен в OLED-а. Само в центъра, където върват видеята е такова размазано. Това е уникално. Тия FG карти нямаха проблем да работят и на 130 градуса. Специално си бях тествал 1080-ките да работят без вентилатори. Не, между другото, шегата на страна, аз съм сигурен, че Lil Pimi той така или иначе не цъкаше някакви тежки игри на неговия компютър. Тая карта е почти като нова. Имате 100% гаранция, че не са копани биткоини и каквото иде на тази видеокарта, защото Pimi дори не знае как да го прави това, брат. Така че, според мен тази карта е доста запазена. И наистина си заслужава цената. Значи, удри сирене, брато, направих ти една къса реклама на видеокартата, надявам се някой от Клипс канала да ти я купи, брат. Ако не оттам, поне в следващия месец да я флипнеш, брат. Евала. Често ти казвам, дори няма какво лошо да кажа, ти си намазал най-легендарната видеокарта ever, брат. Сега ще я взема. Да, 8 Ще сипем храна вътре. С малко хляб натрушен. Каспичанска реликва. После да може да му го дадем да яде. Много са хубави облаците. То се радва тука. А добре, защо ще дурби хляб на кучето? Нали вчера му купи някакво телешко с смесен черен дроб ли? Какво беше там? И така става. Виж как се радва душицата. Ела душица. Радва се, защото си мисли, че ще му дадеш храна, а ти го бейтваш, брато. Сега ще взема купичката да взема храна. Взема купичката, ще взема храна. Ейте как се радва. Айде де. Вземи храна. Сега идвам и ти нося храната. Айде. Включвам съм само на бързо да кажа, искам да видите как се усмихва Бобито. Боби, дай усмивка. Боби, дай усмивка. Давайте момчета. Брат, нали тук що прибра кокошките, то петела пак и навънка, брато. Ще вземе орела да ги открадне, ще ги заведе в Разград. Кака съдърна бати, момче. Аз съм излизал с бошката като малък, by the way, беше доста интересно лапе. Брат, ти къде си живял, бе? Ти от Шумен ли си? Боби. Аз не знаех, че си оттам. Ще What? усмихва се. Insane knowledge. Всъщност, приятели, това, което реших, не, брат, моля те, не дей, стига с тая врата, моля те, не го прави пак това нещо. Не, защо пак го прави това? Храня Бобито сега, защото не ми се занимава да го храня по-късно. Но пък за сметка на това ще си хапне густо и няма да му е много проблем, защото има още 2 консерви. А от консервите се дават с хляб. По половинка, защото... Що не вземе да му сипи една ракийка на кучето, защото така и така с хляб да си яде месото, една салатка да му направи и една ракийка да му сипе майна. Едно куче не трябва да се храни. Оня ден на едно от видеята го правеше това сигурно 30-40 пъти мина през тази врата, брат. Грешно.
трябва да се храни правилно. Затова нека да му сипем. Обаче преди Слава да го Богу. вземем, ще си взема... Слава това ми е... Мане, какъв този хладилник, хладилник, чат. брато. Той има дървеници в този хладилник, Вие помните ли хладилника му в Каспичан, който не работеше и го ползваха като шкаф? Знаете ли го това? Той е същи ли? Не, той е свети, той работи. Ще си взема едно дерби да пия. Мале, защо държат хляба в хладилника? Това е... Много мраза хляб от хладилник да имам. Само едно, няма повече. И вафличките да ги изям. Днеска цял... Брат, след... Утре Дъртия ще вземе да реши, че ще ходи да лови червеноперки на язовира Майна, ще сложи червите в хладилника и ще вземат да си отворят кутийката и целият хладилник ще стане в черви. Цялата кутия. Боровец. Така че... Да, и нека да оправим храната. Ще ви покажа когато съм насипал. Ей, Така... не нацели малко транзишъна. Представлява той. Между другото хляба, да райдере, хляба се разваля по-бързо, когато е в хладилника. Ето сипана е. Сега ще я прибера в турбичката при другата брат. консерва. Гледаш, ще му дава само половин консерва, дай му цялата консерва, Да брато. не ги вижда дядо. Да не ги вижда дядо. И сега ще я умеся с малко хляб. Бошките срещу главния лев. Не дей слагай оцет на кучето, моля те. Моля те, умолявам те. Не дей слагай оцет на кучето, моля те. Така. Нека да Моля те, надобим дей вътре слагай на оцет малки на кучето. хлебчета. Ето, приятели, манчичката от кутията съм я объркал с хляб. Обаче сега искам да му бъде по-густо и ще добавя вода. Добре. Брат, той го направи на супа, това е майна. Да го разбъркаме още един път. И така, приятели, ето, гледайте колко хубаво изглежда попарата. Той го наводнива, с всичко, брато. С всичко. И сега я носим на Бобито да хапа. Кефи ме обаче като снима нещо в двора и винаги държи телефона такъв леко наклонен надолу, да не се вижда около носта, за да не се разбере къде живее. Ей, добре. Хайде, Боби, яш. Яш. Хареса ли ти, Боби? Мале. Той яде като не видял брато. Горкото куче. Доволен е. Добре, и аз съм доволен, че най-накрая нахрани кучето, брат. Тая консерва е от 2 дена я чакаме да я сложим. Ето как се усмихва, брат. Като някакъв... Нахраних, Боби! Горд съм! Много хубаво ми става, като виждам, че кучето се храни добре. А не Все как едно мое бебе. да го храня. Дайте лайк Давам лайк заради Боби, брато. за Боби. Да има още Пи ми до кога ще крие, че храни кучето тайно от дядо му. храна. Пратите пари по реврут за Боби. Брато, ако ти пратим пари, няма ги изхарчиш за Боби, what the fuck? Не ни бейтвай. И за комп. Хайде, приятели. Да си дам на думата. Малко да пием дерби. Дерби. А добре, защо има тук отзад някаква коркова дъска ли е това, някакъв стереопор ли е така, рандом ли забит в стената? Как е инстаграма на Пимито? Няма инстаграм, баннаха му го. Няма да казвам защо, може да се усетиш защо. Май, тя се протече, брато. Виж как пие, брат. Като мисирка. Гледай го. Той спи 2 литра. Абе той се прави, брат, той толкова си малки глътки пие. Аз ако пия 20 секунди, като него шак съм изпил половината бутилка вече.
Това беше много изсилено, брат. Аз го казах вече. Това беше много изсилено. Това дори не беше оригинален. Мисъл, като иска се оригва да си купи нещо, което да е наистина газирано. Не успях. Фейлнах, брат. Фейлнах. Фак. Много най-ще е да го служа в хладилника, после по-късно ще си го взема. Не мога да се оригна. Минусаура. Нека да опитаме тези вафли. Черно и бяло. Айде, Локо Пловдив. С теб съм. С черно и бяло. Никога не съм ги пробвал. Ох, как проникнах. Защо разкъса кутията такава, брат? То човек майна отваря всичко, все едно повече никога няма да го ползва. Рязко. На картината има такива вълни, а пък те нямат. Лъжа. Измама, детска. Мъртво вълнение има направо на картината. Те ма имат лукум. Добре. Дясната му ръка обаче е черна като смърт. Това ще бъде от краткото влогче, не кой знае какво. Едно такова чил, айляк влогче, като на айляк подкастовете. Вече харесва айляк подкаст. Но надявам се да ви харесва. Важното е, че поне в този клип направихме едно важно нещо, а да нахраним Боби. Тук на този екран се снимат други работи. Успях да се оригна. Това не е синьо, това е тюркуаз. Това е емералд. Това е не е лапис лазулит. Къде? Дайте лайк, абонирайте се и... Пича лъжи, че пуска коса, защото няма кинти да отиде на барбар. Гайс, аз пускам брада, в момента не си изпуснах онзи ден на One Blade и го щупих. Просто си пускам брада. Бизо! Добре, дайте да видим коментарите. Пими, предлагам ти да пуснеш книга. Топ мистериите на Каспичан, а след това може да правиш и топ 50 факта за Каспичан. Според мен това ще ти допренесе много за компа, който няма да си купиш в близкото бъдеще. И аз много обичам животните. Фейдвам ли си космите на хуя? Брат, аз на хуя правя такова херлайна му оформям. Те са най-верните приятели. Бошка, пътят не е много равен. Може с трактора да го изореш. Така че освен, че ще ти бъде по-лесно за каране, също и останалите хора от селото ще се радват, че си оправил пътя. Пък може на следващите избори за кмет да се кандидатираш и да изберат теб. Също гледам на 6.28 си започнал да се гледаш с някакви нови ястия. Евала, че си взимаш това, което ти е вкусно. Я да видим какво му отговорил. Грин Бер прекаля... Бошката знае кой си. Бошката те разкри, брат. Айде. Първо беше написал това е за кучето тъп. Поправил се. Вече като знае кой стои зад коментарите и го е страх. Това е. Божидар Богомилов, кандидат за кмет на Каспичан. Нека направим легалната възраст 10. Избори 2023 Каспичан. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Виждал какъв е готин с костюм между другото. Аз Лил Пими никога не съм го виждал с костюм. Не, виждал съм го веднъж там на онова видео от бала му. Дори имам гифт такъв в Дискорд. Газ 1. Браво Бошка, уникално видеосъдържание. Не съм виждал такъв професионализъм до сега. Нека ти предложа нещо. Може да станеш селския Фабио Уибмър и да се спускаш по баира. Като гледам има някакви оформени кратерни дупки, но ти ще се справиш. Според мен това е много добра идея за видео. А пък ако не искаш да се правиш на Фабио Уибмър,
Мога да направиш ревю на трактора на дядо ти и после да го повъртиш. Ти ще си селски бричка, Това между другото с трактора да кара бошката стена паси тренда, между другото. Не. Чакам реакция на Бенджамин Нетаняху. Бошка, продължай да качваш, мани ги хейтерите, които завиждат. Браво, Бошка, Боби Армани се видя колко беше доволен от попарата, която му приготви. Лил Пими е по-добър от тигърски, what the fuck? Чакам реакцията на лъва, вече вижте, вече не лайква коментарите, които са свързани с мене. Идея за клип. Построй къщичка за Боби, защото сега като гледам спи във Варел горкото. Ако го направиш, ще ти пратя пари по револют. Не спи във Варела в къщичка, малко му е, трябва повече, той е малка. Не му трябва повече, той е малко куче. Айде, нашите тигри, кой набор си, братле, 0-0 съм. Бошка, кучето има ли ваксина? Да. Бошка, кога ще видим нова прическа? Той сега си пуска коса. Колелото продава ли се? Давам 100 евро за него. Между другото, колелото, ако тръгне да го продаваш, ще го продаде за 5 евро. Като видяхме частите за компютъра, за какви пари ги продаде. Гласува ли Бошка? Не! What the fuck, за какво тогава качи TikTok да подканва всички хора, че трябва да гласуват, бе, брат? Поредния рейджбейт, 10 пъти мина през вратата. Няма повече, спирам. Слава богу, между другото. Бошка, Парякор, малкият Пими, би ли се кандидатирал за кмет на Каспичан? What the fuck? Право, Пимка, много ме кефи как всеки клип минаваш през една врата по 15 пъти. И още чакаме влог с трактора. По него запали на видео и му дай газ, да чуем как мърка. Това с вратата е рейджбейт, но спирам, вече няма да го правя. Не. Боби има хубава усмивка, Няма да го гледам, докато не видя реакцията на тигра на клипа. What? Твой проблем лошо. Как те изсипа, човек? Това не е просто поход, това е кръстоносен поход. ГГ. Бошка, тениската ти ли я прави със спрей? Да. Бошка, това се нарича чекия, не мастия. Чекия, грешна си ти. Забравяй да добавиш оцет в храната на кучето. Стига. Защо не почистиш очичките на кучето? Не знам как им е страх да не направя нещо. Бошка, евала за това, което правиш с храната, но според мен ще е най-окей да му вземеш да яде месо, свинско, пилишко, продават замръзено и да има разнообразно меню. Ту гранули, ту месо. Не! Брат, за какво винаги отговаря с една дума? Не! Да! GG! What the fuck? В смисъл, what the fuck? Като че отговаряше някой, вземи му отговори, брат. Бошка, много ни харесват на нас твоите фенове видеята с Боби Армани. Затова го включвай всеки влог и ще имаш повече гледания. Миме май ме хареса. Let's go. Аз го казах. Пими, твоя живот много ми напомня на Майнкрафт. Както знаеш, ако сложиш обсидиан и диаманти, може да направиш магиосническа маса, но малко хора знаят, че с течен топъл метал и вода също можеш. Ако направиш маса за дядо си, тя ще му помогне да си омагиоса инструментите и така ще може да върши повече работа. Затова отиди в стаята на дядо си една кофа, сложи метал и го разтопи, след което сложи вода и гледай как става магия. Дядо ти ще бъде доста изумен с твоите познания и умения и ще ти даде някое евро, с което си купиш части за компютъра. Ще се радвам, ако съм бил полезен. Благодаря съвета, но ще пропусна този експеримент. Пими, защо не отиди до другото село? Да не би да има граничар, който ще те застреля, ако прекусиш границата. Страх ме, има кучета. Бошка, за кого гласува? Да, той не е отговорил тук. Бошка, пътят не е много равен. What? Гринбере, колко коментара си му написал, бе, брат? Гринбере, млъквай. What? Колко коментара си му написал, бе, брат? Той му написал 15 коментара. А това не си ти? Някой ти е копнал коментара, брат. What? Имаш вече фенове, гайс. Гринбера вече има фенове. След този легендарен коментар с трактора да го изкара по центъра, Гринбера вече има култ на почитанието. Какво е това? Петицията игра от Гелето. Относно съдържание на стриминг реакциите на Ангел Несторов, та игра от Гелето.
Ние долу подписаните зрители, последователи на стрим канала на Ангел Несторов изразяваме своето желание за промяна в съдържанието, свързано с реакциите към видеа на Божидар Богомилов, познат още като Лил Пими, Бошката Хитва Яко и други. През последния период се наблюдава устойчива тенденция тези реакции да предизвикат по-скоро затруднение в зрителското възприятие, отколкото реално забавление. Значителна част от аудиторията изпитва дискомфорт при гледане, като съдържанието често се възприема като трудно за следене, натоварващо и лишено от очакваната развлекателна стойност. Считаме, че подобен тип реакции не допринасят за качеството и имиджа на стрима, а в някои случаи дори водят до преждевременно напускане на зрители. Убедени сме, че каналът има потенциал да предложи значително по-ангажиращо, разнообразно и приятно съдържание. Поради изложените причини настояваме за преустановяване на реакциите към видеа на посочения създател и насочване към алтернативни формати, които по-добре отговарят на интересите и очакванията на аудиторията. С уважение долу подписаните зрители. Свържете се с автора на петицията. What?